Здравейте на всички, аз съм много тенкс и добре дошли в поредното инди хорор заглавие, което мисля заедно да изследваме. Това се казва Boogeyman, игра, която може би до някъде е вдъхновена от Five Nights at Freddy's, но е по-различна според мен. Хареса ми това, което видях за нея. Да видим дали ще ни хареса какво представлява. Избираме медиумче, Quick Tips. Boogeyman-а има 4 начина да влезне в стаята. Слушайте уникалните звуци, които издава, за да ви стане ясно от коя посока идва. Турбалана, ако може така да го преведеме на български. Ще се научи да бъде по-тих с всяка нощ. Т.е. има това, което ви казвам с Five Nights at Freddy's. Има някакви нощи. Така че трябва да слушаме внимателно. А, те ни казват. Е, това се чуе супер силно. Но няма как да не объркаме, че вратинито се отваря. Прозорец, това е килер някакъв. Гардероб по-скоро. Имаме вентилация в стаята ли? Какво става тук? Така, времето и неща, които ни разсейват. Всякакви щуроти ще се случват, за да ни... Всякакви неща се случват, за да ни отвлекат вниманието. Тоест ще има някакви други звуци. За да не чуеме ние турбалан. Чу. Така... Какви батерии става въпрос? Да погледнем под леглото. Под леглото ни дават някакви батерии. Драги зрители. Different color indicate deficiency. It's not like you get a choice in which battery rot. Аха. Добре, за какво сте? Go to sleep. Close your eyes. Drift into dreams. The sun will soon rise. I'll be right here till you close your eyes. Listen, my dear. Не се виждаме от... Лицето на турбалинио ли? Който се разхожда на сам там и ни пречи ние да заспим. Прес ентър, само няма да ми кажеш какво да правя. Добре. If you're listening to this, I sure hope you're not planning on sleeping in this room. I'm Alicia, and if you've unfortunately only stumbled across this tape during the dark. If you're listening to this, I sure hope you're not planning on sleeping in this room. I'm Alicia, and if you've unfortunately only stumbled across this tape during the dark, it's probably watching you right now. Now the I left a flashlight under the bed if you've not already found it. It's the only thing they're scared of. Аха, значи Фенера е единственото нещо, което го плаши. The bogeyman. He got my sister. А къде е това? No one will believe me. They won't believe you either. Trust me. You'll need to learn to fight this by yourself. There are some spare batteries hidden under the floorboard, under the bed. They're kind of mixed up, sorry. Сигурни ли сте? If you can last long enough. Кой се подава там? Like it did me. Eventually. Добре, само ли да слезнем под това? Що се чува такъв звук? О, не. Добре, някой ни мя... Каква е тая ръчичка тук? Някой ни мята батеринио под леглинио. И ние трябва тук да оцелеем. Добре. Преди това, че играта е инди, виждате, че няма нещо, кой знае колко впечатляващо от към графика. Колко стана часа? 1:30. Обаче пък мене ми хареса идеята да... Alicia, come on! You know we shouldn't be out of bed, Al. Mom and Dad will get angry again. Oh, stop being a baby. Now close your eyes and count to 10. Okay. 1, 2, 3, 4, 5... Защо трябва да ми говори това момиче? А то ме разсейва един вид. 8
Само няма да ми разсеваш. За какво стана 10? 10. Кой ми отваря вентилацията, бе? Защо имам вентилация в стаята? Явно американците имат, примерно, ако е американец разработчика. Аз нямам тук вентилация вкъщи. Не знам. 2.5. Мале, той е много изрода, той е. Турбалинио. А да се муши на отдолу за батерийка? Мушни се. Опа! Чакте, бе, как се взима? Нещо не е... If you're listening to this, I sure hope you're not planning on sleeping in this room. I'm Alicia, and if you've unfortunately only stumbled across this tape during the dark, it's probably watching you right now. I left a flashlight under the bed if you've not already found it. It's the only thing they're scared of. I've tried telling people. The bogeyman... Томас, ти ли си? He got my sister. No one will believe me. They won't believe you either. Trust me. You'll need to learn to fight this by yourself. There's a spare battery hidden under the floorboard, under the bed. They're kind of mixed up, sorry. If you can last long enough, it'd leave you alone. Like it did me. Eventually. I hope. Добре. Нещо не мога да схвана, драги за това. О, не. Аре, моля ли си, не. Не мога ли тази всеки път да не го каза това? If you've unfortunately only stumbled across this tape during the dark, it's probably watching you right now. I left a flashlight under the bed. Не мога да схвана каква е схемата с батериите отдолу. The only thing they're scared of. Предвид това, че... I've tried telling people. The bogeyman. He got my sister. No one will believe me. They won't believe you either. Trust me. You'll need to learn to fight this by yourself. There are some spare batteries hidden under the floorboard, under the bed. They're kind of mixed up. Sorry. If you can last long enough, it'd leave you alone, like it did me. Eventually. I hope. Очаква първата вечер да е най-лесна. Тоест, дали да не се опитаме да... Дали да не се опитаме да минеме първата вечер без да пипаме батерии? А? Драги зрители, атмосферата на тази игра е някаква много приятно направена. Смисъл, аз тук извънш толкова много се напрегна. Само няма да отвориш вентилацията, видяхте ли го? Alicia, come on. You know you shouldn't be out of bed, Elle. Mom and Dad will get angry again. Oh, stop being a baby. Now close your eyes and count to 10. Да. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не. Искам да видя... Совиньо! Какво става, бе, брател? Някой подава ли се от вратиците? Как е, бе, моето момче? Стана нещо много спокойно, драги зрители. Не е добре, колко часа? 2.20. Миналия път колко часа умряхме? Не знам. Та маймуна... Томас мисля, че не му е чиста работа. А! Совът изчезна. Или отлетя. Постоянно си мисля, че някой ще излезе от шкафа там. Ма те ни казаха гардероба. Кво става тука, бе? Какви си чист самолети, бе? Не мога. Много е напрегнато, драги зрители. Това откъде се чува?
Три часа. В колко ли часа свършва нощта? Нямам никаква идея. Обаче почвам и става много напрегнато, разбирате ли? Много напрегнато става. Няма ли как в един кадър да фанем и вратата и вентилационна има? Телевизоре! Плиз! Не ме занимай с глупост. Палава ръчичка се подава там. Драги зрители, остават много малко батерийка. И не е добре. Колко е часа? 4 без 5. И се чува пак някаква сола, а този път я няма. Вратата на прозореца така ли беше? Тоест, да. То не е врата, ами е самия прозорец. Напрегнах се определено, не знам дали си личи. Обаче им чуш, че са в някакъв звук ще стане примерно в 5 часа. Което ще ни разсея. Или поне ще се опита да ни разсея. Ето. Кво става? Кво става? Нещо стана светло тук. О, не. О, не. Що светна жабата, бе? Жабата свети след 4:30. Почва да свети жабата. Добре. Щом ще свети жабата, която държи луната в ръце. Нямам нищо против, само колко стана? 5 часа. Лили. В 6 ли свършва? В 7 ли свършва? Нощта не ми е ясно. Но още не сме си гепили нито една батерийка. Което според мен е найс. Въпреки, че не схванах схемата, как той... Не схванах схемата, той как... Примерно, когато отвори вратата и аз светна към вратата, той се дръпне и после... тръгна да си взимам батерия аз под леглото. И няма нищо. Драги зрители, 6 часа ще стане... Тоест, той ме чака под глава. Ми телефон ли имаме? Кой ще дигне телефона? Пресиньо! Пресе, дигни телефона. Остава ден, става 6 часа. Какво стана да... Добре. Колко нощи са? Е въпроса май. Не може. Чака, не мога да се свича на... О, виждате ли са вали дъжд навън? О, не. Аз също мога да играя само с мишка. Както беше и в Five Nights at Freddy's Star, така не знам какво да правя. Ако сте мога да правя някакви странни... No, I don't like it when you hide in there. Странни движения. You know, the closet is only the second favorite place for the bogeyman. The second? What's the first? Under the bed. Everybody knows that. Добре, бе, знам. Знам, че любимото място на Бугимена или на Турбелинио е под дъглото. Затова как вземам батерии? А? Как стане? Сега имаме дъжд, драги зрители, който ще ни разсейва. Леле, кой знае колко нощи. Между другото, аз съм сигурен, че няма да мога да минем играта от първи епизод. Така че вие мога да споделите, ако сте гледали някъде нещо. Да кажете колко нощи има. Кво става тук? Самолета ли пак полетя? Или това беше нещо друго? Кой отваря прозореца? Много е напрегнат. Много е напрегнат. Аз не мога. Много е тъмно и е много напрегнато, драги зрители. Може би... Но все още... Не е дошъл момента, в който да сменим гащата според мен.
Напрегнал съм се, натоварил съм се с напрежение, обаче не. Още не е момента за смене. За смене на гащи. Може би извънземните се опитват да се свържат с нас. Но нас това не ни интересува. Ние се бориме срещу Турбалан. Какво стана сега? Що изгасна? Кога отваря прозорица? Може би е време да обърнем внимание на тия рисунки. Защо като погледнем насам става светло, а всъщност не. Томас! По-спокойно, моля се. Нали няма да направи нещо психопатско там, е моля. 2.50. Добре, още 3 часа. За да няма нужда да светвам изобщо. Леле. Мале, много е тъмнишко. Много е тъмнишко и ни предразполага към светване на фенери. Само фенер няма светвам, печага. Стоиме на тъмно. Има още малко ток и трябва да слезнем до подлеглото. Но там не ми харесва как се развиват нещата. Колко е часа? Трипо. Някаква музикална кутийка. Ма е там фъгала. Не съм сигурен. А не, там има някаква снимка. Само се опитва да ни разсея, драги зрители, дръжте се съсредоточени и си дръжте един чиф гащи. Майя ще има нужда. Чувствам го. Кой дропа, бе? Топка, всичко наред ли? Не дей да поудяваш, молите се. Защото е 4.20. Ха-ха, 420. Капа. Добре, бе, какво става, бе? Нещо е спокоен тази нощ. И стана... Това взе да свети. Жабата с луната взе да свети. Което е супер найс. Почти ще стане 5 часа. Което също е много найс. О, не. Аз съм много прегнал. Тук съм си фанал едната тая ръка, която ми е свободна реално. Съм фанал бюрото си, е така и го държа, просто го стискам. Това е така само... Информативно ви го казвам, защото някой звъни по телефона в 5 часа, разбирате ли? Кой звъни по телефона в 5 часа? What? Са прозорец изцяло ли отворен вече, бе? Нещо оплескахме ли, бе? Колко е часа? 5 половина. Мале! Още не е излизал от там, между другото. Какво става, бе? Совинио? Как е, приятелче? Не чувствам, че в някаква напреднала фаза на тази игра тази соло ще се забие в стъклото. Оооо, 6 часа! Драги зрители, отпускали се, отпуснете напрежението. Вземете един резервен чифт гащи да видим какво ще стане тук. Трета нощ. Тук вече им чуш, че няма да минем без батерии. Което е доста скандално, инфаркт. Някаква мъглица нахлува. Не само. Hello. Will you check under the bed for me? Shush. I'm too tired. Защо си отвори, печага? I can't sleep. What if... Това да не ти изгла вас, но как да се отвариш? I'll check it if it makes you stop pestering me. See? Nothing... He's under your bed, Alicia. Help me.
Само няма да погледна по-добро. You're too easy to scare Alicia. Now go to sleep, otherwise I'll say the words that make him come. Please don't. Знаем към мъгла ми дава. Томас всичко наред ли е вчера? Та вечер как си? Леле. А каква е тази снимка там? А това е може би майка ни и ни. А ние сме ли някакво? Много е тъмно, драги зрители. Аз не виждам това. Гардероба не виждам. Мале, той почти влезе, бе. Лили. Ай, по-бързо. Томас, мой твой. Чуваш ли ме, какво ти казвам? Маглата влиза в стаята. Защото не са добре, когато маглата ви влиза в стаята. И защо си отвори така, бе? Видяхте ли, бе? Ога! Ога, аз вече не го виждам. Какво става? Солата е тук. Как е печага? Жабата. Всичко е наред тука. Някой отваря ли прозорци? Мале! Колко нощи е това, бе? Кое се отваря, бе? Кво става? Леле, леле, драги зрители! Свършва ни батерията, нищо не виждам. Време, време. Чувате ли как се... Едно време на време се релупва звука на мъглата. Нямаме батерия, край. Чак, чак, дай батерия. Защо бе, какво стане? Звъни телефона, нямам батерия. Добре, той са в стаята, нали? Драги зрители, ми се това да всичко за първи епизод на Бугимен. Аз имам нужда от малко почивка, малкото пони, някакви такива неща, сесии, релаксиращи. Направете го и вие. А пък ако е харесало видеото, не, между другото, споделете отдолу в коментарите колко нощи има, има ни някакви схеми, нещо да читнем системата, знаете как е. Вие сте много запознати с тия неща. И да, като цяло, ако ви е харесало видеото, скажете лайк, ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен и първи епизод на Бугимен. Чао, чао!